Здравейте, ленивчета! В този шорт ще ви покажа кои са най-слабите бролери в Brawl Stars, поне според мен. Мисля да започна с Дарил, защото Дарил не ми е най-силният бролер със сигурност, има много по-силни от него. Всъщност на външен вид е много добър, но някакси не ме свърза с силните бролери. Но ако си го апгрейднеш, ще е доста силен, но иначе преминаваме към Спраут, който не е много силен, защото по принцип той е нещо като робот, но някакси сладък е, супер сладки скинове и някакси не знам, не ми е силен. Нямаше време да довършим видеото, затова ще направя част втора. И вие се абонирайте за част втора и напишете в коментарите кой бролер не ви е харесал и дали съм права.